Да, это полное направление. Эй, момче! Как все, приятели? Экстра как? Смотри. Привет, Жорка Селестон, говорю. Приятно. Жорка, это Тимон каза, брат, че не приличаш на китаец, обаче. Има логика. Смотри, приятели, имаш 5 минути, брат. Корема няма да се свали, по-добре да отидем да ядем. Айде, 5 минути. Зоре, засичам с 5 минути братко, с корема няма да се получи нищо, и с корема да отидем да почнем на 20. Топ! Екшен! Това е достатъчно. Изиграй го точно така, един път. Аз как правя така? Ти точно, ти си перфектен. Правиш го един път и сливаш и викаш, айде си кома на мой терен. Ти кажеш кога, бе, почвам? Екшен! Давай! Оф, мани! Ева, има хоме да ти покажем. Идеално! Да, бе, е го 0-2 и по-мак профи. А, 0-2. Да, бе, 0-2. Явате там на лоста. Все се подправили един до друг такова. А, да. Кой ти се като казва? Аз се подпрям при ми от другото. Ето как да се подпрям при вас. Да, а? Да, айде. Между другото, брат, само една секунда, защото си пораснал от чушките ли или от динята? Орлине сега снимаме. Добре, извинявай. Това за бомбия, аз бях постоянно. Добре, снимайте, после се включиме пак. Мисля, че добре стана. Как ти се струва снимачния ден днес? Жоро е много готин, снимачния ден е точно 7 минути. Не знам дали някой друг снима за толкова време, за колкото снимаме ние. Цял филм за... Цял филм снимаме за 7 минути. Той ние ако кажем на някой, че снимаме влог за 12 минути... Не, а влог е 40. Влог е 40. Ние снимаме за 12. Смете, брат. Това няма никакъв. Кай честно. Да, нали ти казах за случката? Да. Добре, сега се прехвърляме направо в бум. Айде. Как е китайския бургер? Много вкусен. Много. Няма такъв бургер. Да, хапваш си личици. Много вкусен. Жоро се е справил добре. Много. Не като в залата, манко. Не като. Не, Жоро, аз мисля, че нямаш място в залата, приятел. Е, това трябва да правим с камерата. Ти си за... За тук, за кухнята. В залата. Добре на време. Най-дея по-добре. Китайски бургер. Трябва да го кръстим. Верно, трябва да го кръстим. Да, те съставки от Китай ли са? Ето Йин и Янг. Йин и Янг. Ето да се казва бургера. Йин и Янг скава. We put in practice and discipline, no giving up, no giving in. We're match fit, we're here to win. For those who don't know, better fill them in.